5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
What's your deal? Търсиш работа в София или Пловдив? Чуй това предложение. Стани част от TELUS International България и работи по проекти в областта на хай-тек, финтек, туризъм и гейминг индустрията. Кандидатствай сега на telusbg.com с френски, немски, финландски, италиански, унгарски, испански, чешки, гръцки в комбинация с английски. TELUS International България. Търсим теб! Watch your feet. Watch your step. Watch your step. Watch your step.
your feet. Watch your feet. Watch your feet. We don't say rising. There is in it the idea of the fall. There is always a curious tie between the fall and creation. Watch your feet. We don't say rising. There is in it the idea of the fall. There is always a curious tie between the fall and the creation. Watch your feet.
Watch your feet. Watch your feet. Watch your feet. Watch your feet. Watch your feet. Watch your feet.
слушате без ограничения, от комфорта на дома си или когато сте на път. Spotify Premium ви позволява да изтегляте и пускате офлайн всички песни, които обичате. С неограничени пропускания и слушане на музика без реклами, всичко е във вашите ръце. За да подобрите изживяването си, вземете един месец премиум безплатно. Докоснете този банер, за да научите повече.